Еви го леопардов смок на лице место. О, лепотанче, лепотанче. Той е леопардов смок. Еви го. Много редка змия. От Близкия изток до Ваги и от Египет. Види го. Сега ќе го фанеме. Лепотанче, види го. Браво. Нема да се го фанава. Оти? Я ќе си отидам у секундата. Добро си, не се плаши. Да го фанем ли? Кажавте не. Да го пуштим, а? Ово е редка прилика. Леопардов смок. Не знам за какво се извади. Чекай да го фана. Не. Добро, не го фахи, май. Само да го снимам. Да го извадам от дупката. Уж анаконда. Чао!